Здравейте от Норвегия! Намираме се на брега на Норге Брюнхен, Мирюнхен, Брюнинген. И не може да се влечем, защото норвежко море. Как да се окъпиш в норвежко море? Баренцово ли? Какво море там беше? Норвежко. Ньорге, Мьорген, Хьонген. И поздрави на шведския готвач от Мъпечол. Направо от едната страна ми слънцето ма напича яко, от другата вятъра ми отлупва главата. Просто. Направо се едно им пробива дупка. Трябваше да си взема феса. Кой е октомври днеска? Миналата година до 21-ви ли бяхме на Иракли? 21-ви, да. На Иракли. И беше още топло, а решихме да се тръгнем. Абе, топло. 3 дена след това се развалило. Направо е студен Мортен. И цигани няма, ама стършили мина. И шибаняци са тевета и кобеща. Сърф. А? Един със сърф мина. Със сърф и чук. Преди имаше сърф и чук, сега сърф ще ми карат. Сърф ли ще ми карат, а? Ми карат и луя ще ми карат. Сърф и чук трябва и белени и... да тичат и да правите ток, да е баба. Не го старшава тук на бикая. Ай, то слънцето след малко се скри да се преместим на другия плаж. По-тихо място има там на края на плажа. Плаж Липитият. Не е Брюнген, Брюнхен, Грюнхен. И това е Ратхен.